Сесията започна с встъпването в длъжност на нов общински съветник – Петя Копанова от групата на ГЕРБ. Тя заема мястото на Ангел Филипов, който напусна общински съвет Стара Загора и подписа договор с Европейския парламент. Копанова е директор на детска градина номер 20 МИР. От дневния ред бе отхвърлено и предложението за продажба на поземлен имот край езерото Загорка до парк Бедечка. По думите на председателя на общински съвет Таню Брайков, имотът не попада в конфликтна зона. Въпреки това, 30 от местните старейшини гласуваха против, а 13 се въздържаха. На редовното заседание общинските съветници гласуваха още създаването на индустриална зона за горе. Тя ще бъде разположена на 116 декара в източната част на града. Беше внесено и предложение за сформиране на временна комисия за проверка на документите на всички наематели, настанени в общински жилища. Инициативата е мотивирана от многобройни сигнали и жалби за неправомерно настанени наематели и неспазване на наредбите на Общински съвет, неосвобождаване на жилища от наематели, дължащи данъци, такси към входа и найеми. Приета бе 9-членна комисия в състав 7 общински съветници и двама представители на общинската администрация с мандат от 6 месеца. Близо 50 точки включваше дневния ред на редовната сесия на Общински съвет Стара Загора.